Здравейте, аз съм Марти. И сега ще ви представя още една забележителност на Задар. Това е морският орган. Той е един от символите на Задар. Това е първият или един от трите света най-добри морски органи. Под кея има музикално настроени тръби с отвори към морето. Движението на водата избутва въздух и в зависимост от размера и скоростта на войната се чуват различни музикални акорди. Както морските енергии са непредвидими по отношение на приливите, отливите, както морските и дължина на вълната, така и огънят предлага безкрайни музикални вариации, композирани и свирени от морето. Там е най-доброто място за наблюдение на залеза. Вижте как изглежда целият морски орган. А сега да чуете от тонколоните. Чувате ли? Чувате ли? Да. Това е звука на морски орган. Но не забравяйте да ми сложите лайк и да ми се абонирате за канала. Но сега ще се сбогуваме. Чао, чао! Ще се видим скоро!